Много ли съм пиян, иначе? Аз не съм. А? Аз не съм пиян. Аз съм леко замаяна. Така че? Така иначе? Леко замаяна. Не знам ти. Аз съм доста замаян. Аз съм много замаян. Страшно много замаян. Че не случи мен да. А ти как си, иначе? Леко замаяна, бе. Леко? За мен хич не е леко. Абсолютно не е леко. Този, който ме гледа, много ме познава, че в някои заведения аз пиян не бъдам. Аз пиян не бъдам в някои заведения. Но тук се пие. Тук се пие. Тук се пие за световно. А това е пейзажът. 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 И аз съм един хубав пейзаж. Бра, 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 бра. Хайде на здраве, момчета, този, който ме гледа. Му пожелавам на здраве. Аз правя клип. Не, че аз правя клип. Този клип ще се публикува в Facebook и в Google. Напиването на един мак, който ще причини много неприятности в град Бургас. Значи той казва и това, което казва, се случва до 2-3 дена. Значи аз казах, преди една седмица ще станат наводнения. Станаха наводненията, не? 2 клипа в Правда направих. 2 клипа в Правда направих. Четвъртък. До 24 часа станаха наводненията. Четвъртък да. Верно, имаше малко смърт, ама това се е в кръга на ситуацията. Четвъртък даваха Слави Трифонов. Да. Четвъртък даваха. А колко мравки измряха и колко бръмбера? Какво? 9 човека били загинали. Ами колко други животи е отнела тази природа? На мравки, на насекоми, на растения. Не, в петък Слави Трифонов. Комисията ни го даваха в петък, даваха Слави Трифонов 9